Уважаеми господин Ли Цзиньоан, за мен е изключително удоволствие и чест да ви поздравя по повод 26 годишнината на Тиенс Груп. Убедена съм, че верни на принципа си за хармония, отговорност и просперитет, които утвърждавате вече 26 години от създаването на компанията, ще продължите да бъдете един от основните глобални участници в световната здравна индустрия и да развивате бизнеса си и инвестициите си в повече от 190 държави в различни сфери, като биотехнологиите, уелнес и туризмът, образованието, ритейл индустрията, финансите и имотите. Особено в днешните времена на несигурност и световна пандемия е от изключително важно значение да се подобрят условията на живот на хората и да се прокламират вашите утвърдени стандарти на здравословен начин на живот, както да се развива и да се инвестира в устойчивото развитие и иновациите на компаниите от различните страни. Продължавайте все така да зареждате милионите си клиенти и служители с надежда и вдъхновение. Защото само когато сме заедно, сме силни, иновативни и успешни. И затова и аз напълно споделям вашият слоган «Together we share». Вярвам, че чрез вашето стратегическо лидерство Тиенс ще реализира своята мисия «Great Health for All» и ще се утвърждава като космополитен бранд, който е грижа за благополучието на своите глобални потребители. Защото големите цели се постигат чрез много малки действия. На добър час!